Stupid, stupid. Ти тек справаш това. Така. Сега. Брадота. И това. По турбичката, нали така. Добре. Влагам се. Майцата се стоят. Ау! Ей, тази ти. Че падат с някакви две големи сколкото шенс бира. Ей, това ще е колбички. Приличат на колбички, но са реално две цилиндрични епруветки, които имат общо гърло. Гърлото е затворено, вътре има някакви две има две течности, като спот. 30. Течност. Вътре в тези епроветки има нещо като допълнителна клапичка, която превентва двете течности с месец. Неща, които са триъгълни, имат три извити остриятки глеги, най-чести глеги. Малки глеги. Под малки им са трои. Не е най-телския глеги, който е така. Малки. Отстрани на центъра, където е точно кръгото, има един полумесец за 7 хрома. Се вкарва референс тук. Да, знам ги 7 хрома.
има един ланд. Ela não tem como. Ah, o está. Tá chamando no meu tijolo. Não, eu já acho que te dá um dia, te dá um tempo para conservar. От 90 до 100 или от 0 до 200? От 90 до 100. 79. Жалко. 79 или 78? Да, това е. И в едната случай не ще да познава. Да. Беше нова идея. Ако беше много интересно, ще ви гадам. Така. Това ще ти имаш и вътре. Белечите. Ви изкара. Ето беше изкара вече. Намираш 9, другите ти баковички също изпадат, като онази с двете смеси. Само, че тези са много по-малко като обем. Десетовно по-малко. Количеството поне, което има вътре, е малко. За баковичките са с много по-лошни. Количеството е бая по-малко на грубо казано.
2 часа колко бяха? 7 бяха? 10. 10. За без пари толкова. Браво, Стелю! Добро търкане! И хубаво търк. Много добре да търкаш. Хиромел ще ги правил с това как да търкаш. Хиромел ще ще се гордее с това как да търкаш. Как ги рупаш целя. Ера би нова малко и търкаш. Точихме да с лутена. За сега? Нещо друго имаш там? Няма нищо друго, което да трябва да чупиш за се. Към да, аз обръщам да става в така, която не е бъд до... От ляво. Таз. О? Добре. Виждаш ли? 26, виждам я. Вижда се като цепнатинка. Нима щепна. Пром се дал това. Нормално, като човек не са шут. Нормално. А ти сега трябва целостта се пър. Мало бронева не са най. Това е малата броня без гаранция, така че е ще чукаш на рамо да си стъсва. Сега продаваш хопа. Коридор. Коридора има пак разни снимки на двор, разни картинки на двор, това е. Само ще опът има само в началото, ляво и дясно има един двор. Назад всичко друго са отбутали брони. Има ли надписи, не? Примерно модела А318. Харесва ли ти някой от тия картини? Мога се спрям да се вземем за вкъщи. Аре, като проседър трябва да изпитваш така удовлетворение да, от бройната. Да, ако е на мене и да е истинско състояние да се окича пред мен. I'm appreciative of Art Crusader is unappreciative. Знаеш ли какво? Обаче аз ще направя друго. После като се връщаме, ще разкача портрета на она мацката. Да, ще и без това много се хареса. Да. Много секс. Това е единствената дворка, която се вижда, която бия... Приличен човек. Която бих я запознал с The Lance of Power. Да. Мога да ти услуша? С The Balls of Power. Чакай, такъв мога да ти услужа? И щит. Не запознам се на първи щит. Тесне. Ако ти трябва случайно, само... Имам си, имам си. Благодаря. Ама такъв нямаш, да? Специално къц. Но? Моя специално благословен от умен. Айде с... Край на коридора има още два портрета на двора. Това е нормално. Пречи не на същия двор. На същия двор, като двор. Някаква разлика има ли спрямо тя двете? Снимки. Да. 28. Това, което е отляво, от единия край същия двор. А, примерно на едната картина бронирани ли са, на другата не бронирани или не? Идентични картини. Портрет на китериста до такова. До рамената портрет. В 19 го издам. В смисъл...
се посети евентуално нещо това по-известно. Някой бюджет да не се занимава с лед, нещо дълно, драма от лед, нещо дълно. Знаеш, по-мално вече, че е до Афлет, съм мастер крафтер на метал. Метал. Всичко, що е метал, правят чудеса. Те са amazing crafters на armory weapons alike. Това си едно сърч, първата и последната картина. Дали примерно ни крият нещо за тях, около тях. Примерно те са натисни да се отвори някаква врата. Подозрително ме, че има две толкова еднакви картина на едно място. Намираш 4 скрола с някакви магии. Няма да разбираш това. Сериозно? Магик. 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 Аз ще се потърваме. Пайсо. Добре, брат. Не. Ритмачък лево нова спел. Трябва се не ги разглежда. Каска на припад. Ще ли тогава какво да? Да, ще ти казвам. Не, ще ти пишем. Ще ти. Добре не. Реално, ще че да е вали най-лъска. Това беше. Това беше лесно. Read Magic, това са скролове, които позволяват да правиш Shape Metal. Позволяват ти да реформираш метал. Действа като Shape Stone, само че на метал. Найс! Може да го крафнеш на труда всеки един метал. Ако той има нещо против това, обаче ще трябва да се поправи и обсъждане е също твоето деца. Както го като слава. Там е записано просто магията, на която не как може да се направи. Силата е да го казва. Убеден си, че на едно прочитане скрол ще се изгори и на селки скрол. Power level 5, демет. Същия левел, Shape Stone, къде да пъдеш. Същия левел, Shape Stone. Въпрос. С такъв спел мога ли да променя размера, примерно, на брони? Да я направя като за по-голямо създание. Ако има достатъчно материал, да. Бронята е определена размер, когато на парчетата са определена количество материал с по-голямо тях. Не можеш, примерно, от една броня, която е за fake creature, но това е броня за medium creature. Да, защото не достатъчно причина, че бронята за тейт, примерно, отличаш от лемен кикс плочи, които... Да, бе, но замисъл ми, примерно, е, че примерно тая броня, която е за двор, те имат горе-долу същото усложение, но те просто оформена по-различен начин. Може да отчукам по такъв начин, че да може да се използва от хуманоид формата. Няма да стане, ако нямаш достатъчно материал, защото хубаво, то е блок, човек, блок е по-малко. За един лоб ще е по-малко материал, колкото за един лоб. Много тъжно.
може да пробваме. Използваме старта на пробваме. Левел 4 на гледа. Като гледам софтера, да ти не спеше и това гледа 4. Отмен да мене, тъй като това не може да направи клери, ще се бори за левел 3. Ще направим. Може да пробвам, може да се опитам да намерим форджа и там да направим. Да, ако има от същия материал. Което ще е много добре, Жора, аз ще бъдем облечен. Ако имаш блаксмит. Със това шейпа. Ние ти правим мастеркрафт. Има определени неща, при заработката. Брони, които няма как да ти знаеш, ако не си бляхсен, че хора с това се стават такава. И ти можеш да видиш едно парче метал, като шейпнеш, каквото искаш. Това не означава, че това ще е as good as armor, като същата брони, скрафтана от някакъв мастър от бляхсен. Това мастър от бляхсен ще направи много повече неща от това да решейх на това. Това ще къде тума. Той ще е чан, той ще е тест, той ще е полиш, той ще е бил. Точно това е съм дължет. Това е шип. Точно това е смисъл. Не бей. Знам това му идеята най-добре, но може да ми просто няма да стане. Няма да стане патаролик. Да, но и те няма да стане. Искаш да превърнеш броните за двор, да ставам за... Едната брона, това броните са ледър. Имаш такова, имаш я изпълня. Леду метал ли? Не се знам. По мои груби сметки, леда е лед замръзнала вода. Може чантата с магия. Ами, не се знае какво се прави, какво там може. Ти приличам на ковач, ти приличам на двор. Аз ти казвам, аз там. Нека да ги запазим сега, да, запазим. Можеш ги... Ще направим съответните. Сам се един скрол на белта, другите ги прибирам. Аз ставам вратата. Тукам се да отворя. Едно помещение 20 на 15, а в средата има една маса, има всякакви, има някакви колбички и плахове, които са, има и разни буркани, някакви парцали наляво надясно. Някои от парцалите са белички, други са черни като нощта, трети са, имат някакъв кафяв цвят, оранжев цвят. Помирисвам въздуха. Свят си това. Вижте какво е масло. Това е 40. Доближаваме се към инженерното. До севера. Спот. Спот да удържи. Че това ти мяза, както гледаш тия парцали, ти мяза, че като нощая така, да се държава на повече. Вие имате в казармата си имате място, където се държат всички тия полишове и така нататък, които трябва да може да си полежи, да си сетки в бъдната, да я предпазва, да не раздясва, ако е раздясвало нещо, да го... Нали да го изтъркаш, бала. Трябва да че правам нещо евентуално да се гледам колко са сети евентуално, какво му да е на тях. Да разбереш кое е доместо са ли? Да, кое е доместо са. Не знаеш кое е доместо са реално. Винаги са били макина. Тук е. Не са. Стояне, ела тук да пиеш малко. Пухи! Да разгледат. Всички изглеждат. Има някои, които изглеждат по-гъски от тези. Ако не разбираме какво е това, защото аз... 32 съм.
търси става. Тършно става. Броня, полиш, намирам ковач. Дай си такъв, намираш някакъв ковач, такъв дето виха. Ами аз седях тук долу и чаках някой да ме стърчи само. Да ми вземе всичко. Намираш общо от тия глупости по разните му шелфове и по масата намираш около 40 джара с най-различни течности. Добре, да му от тях пет от тях са единствено пълни всички. Другите са пълния поръча башко на главата. Другите са почти празни. Малко, остава им. Кажи си, 75% от цяло се използвано. Да. А четвърти останало. Мога ли да преляза? Да, горе-долу по цвета да смеса така, че там с... да запълня на тези цвета. Това казваш ли го, дед го мислиш? Да, защо? Казвам го да. Въпросът е, че... Ти лично занимава ли се с това или си имал оръженосец, който ти е лъскал меча? Не, просто. Има си кой да го прави. Да. Защото нещо, примерно, ако е запалимо или тези неща, да не смесим две течности, които не трябва да имат сходен цвят. Сега само гледаш как съм така, панал съм те. Така. Добре. Вярно, не съм съгласен. Просто беше идея, като от сега да ги смеся. Виждам ли? От сега да ги смеся. Човек, е така пак е виждал ли си? Все още не. Надявам се да не е така. Добре, а няма да правим глупост. Добре, прибирам ги все пак, което тях се пълни. Прибирате в къпите ли си? Аз пълнам си в къпите. Стефане! Не знам, надявам се същаш, че имаме около 50 и няколко серийки, освен джаровете. Перлички, топки, глупости. Добре, ти реши какво да вземи тогава. А, припираме ги, Стефане, отвори серийки. Сега, какво е врата? Експотно? Да, това в дясно. Доближавам се с компаса към дясната врата. Аз също същия... И правя спот за 27. Така. В дясната врата има някакъв щит с лекла крепа. С една е главата. Компаса казва. Мутваме с крак да се отвори. Това ще е на такова. И след това се отвори. Пристъпваме вътре. Отчета. А, обратно. Не прибехме влезнали от там. А, обратно. Но кой има нагоре? Добре, имаме ляво и дясно. Ляво или горе? От 1 до... От 1 до 3 ляво. Аз за 20 съм хана. От 1 до 9 ляво. От 1 до 10, ами 9 ляво. Значи да. Добре.
Ето спота трябва да въжи. Въжи ли? 10 минути. Но, когато спотваш за определени неща, General спота, като отглеждаш на около, въжи 10 минути. Когато спотваш за определено нещо, ти въжи само за това. И ясно. 17 спот тогава. Аз ще бъда я съм Има някакво бутчета. Хълк. Бутчен хълк. Манджа! Манджа? Манджата. Толкова горен съм, че направо избивам срано вратата. Въпрос. Колко време е обикаля? Тука, колко време не отнял да стигне от тази врата? Бая. А, не, да, въпрос. Бая. Бая. 14 стремча, какво е заключено. Значи, изблъскваше такъв. И, Иван директно влиза с вратата, защото ще се леко стъкнал. Директно влиза с вратата. И се задълбава. И къде си бил да отвориш дома? Да. В ляво и в дясно има снимката на друг на някакви блатове. И след това има снимки на някакви манчи. Манчата. Спотна коридора, докато се движим за повтарящи се картина. 28 спот. Чакай. Пак те са такъв тип банцата. Това че не е такъв. Да. Това път са цялата на раз. Два блока с текстил крилио. Уиздам. Същите ли са като уния предмет? 19. Дете се вика, пак е злов, пак е с брада, пак е с мустаци, пак има косми толкова, че не му се виждат очите. Ама тия косми са различни, май. Не, на мен замислено беше, както в предния коридор има две почти еднакви картини. Да, значи... пак са еднакви. А, сърце кога? 25. Не намираш нещо. Опит да отворим вратата. Влизате в една зала, в която има няколко маси. Значи има 4 по-малки маси, които са колкото половината зала. И една огромна маса, която е на горния край. Нали? Ето тук. От този край има една огромна маса, че по край момента ти даже не виждаш. Да започва малко след най-върна. Да мек някак си ето е така върне. Още не така върне. Да, гляме ти, че тръгва така върне. Стелео, намерихме шведската маса. Това... Тази маса е най... Добре, по-красена. Влезаме в стаята. Освен малката маса, има няколко по-малки. Не, пускай. Не. Ще е бързо, ще е бързо. Има ли манджа? Столбата. Защото има 4 по-малки маси, една голяма. Ей, така са масите. От тях са наредени стола. Около тях. Столове е ясно, а манджа? Какво се стяне на манджа? Така,
Но тя голямата ще се струва, че има нещо, но е замръзнало. Получаваш. Полустапи ще става голяма, сигурно. Това е замръзнало. Леда за пазва. Леда е най-добрият консервант. Ever! Огън беше паран. Не, всичко друго в него. Да. Добре, че се. Добре, че като сме. Гейшън ще покажа. Маста от какво е направена? От лед ли че? Да. И маста, и столовете, и чиниите, и приборите даже. Лекичко ли да се опитам да го затопля или много? Сега. Топиш много, разпоръжда. И всичко. Все пак и толкова. Абе. Прести диджитейшн по яденето. Ти са кипа и браво да се го прекат. За попаха на токи. Детек поизъм. Детек поизъм и на ключа. Не мога ли върху обект? А сега те ще детектиш поизъм. В нещо. Ако вече си се натрави, може да текнеш, че натрави. Само е да дадеш на стена да хапне, да изчакаш малко и да направи. Да, обаче първо хвърли 20, да ми кажеш, че си първо 20. Не, той тек поизън е спел. Да. Да, не спел да хвърли. А, така, ами... Благо, но... Но, стоявам. Това е шеф. Първи 20-ка, да му кажеш, си хвали от 20-ка. Да, за да хвали да ям. Да, да разпока, че стане. А се напълни на майд контролниш. Я ще ще посъла една. Погледвам, сигурен ли си, защото не се знам какво време е това. Заки бях, давай, виж, не е лайно. Помирисвам храната. И че ми реши нещо това, да? Нали сега спа, пробваме се ля разпоръда. Да, да. Ти ми реши нещо. Теор? Човек, иди нещо да кажете? Какво съвет да дадете? Жоро. Теор. Жоро смята, че... Не е много хуб себе храна, която е оставена на така от тъщото. Теория, знай, е малко, не може да къде правда. Не да запазва до каква степен. Не е сигурен. Крайна сметка, ако толкова си гладен, или вади плейта, или мога да ви прави на достатъчно коста. Една магия. Струва ли се да пюрифайваме нещо, което... Това се трябва да се пюрифайва нещо, което трябва да не отрива. Да, бе, на мен ме омръзвам да ям само това. Това е върху плейта, има вкус на картон. Mm-hmm. Ами след коректът си всъщност може да имам да бъде като по-дно. Object Aurelia, Creature Object Aurelia. Значи може, да. We can determine the exact type of poison с деца и дам чек. Аз чай да кажа, ние редите ни грифа графа. Не знам, прибрах ли сме ги? Ние ги готвихме в лоджа. Ние колко са изготвили, всички не готвихме. Не съм чул да казвам, че сте прибирали какво сме. Аз не сме. Какво не сме? Чакайте, те разправят, не? Те ще не намерят. Детек поизън с...
23 wisdom check. Wisdom check е само ако не мениш poison. А. На, накрая нормална храна. Ако и да е армейска, ако и да е чучешка. Сера ми се хапам като пич. Не върху тези, че не върху не върху всичко това. Това е сега. Това е just to mention. Цяло за майката Еверфуд поетал и гра по картонна. Е, не знам, само може да не му хареса. Това ли си? Само може да, да оставам с... Нали знаеш, че има плацебо, защото като си наумил нещо. Като си наумил нещо, това е така. Как се струва хама? Не знам как ми се струва. Хама. По-мазен. Като за... За ядове? Да. Но че... Месо е. Само месо. Говориш с проследиш. Ван, казва, че няма и нищо, не е ползвам, поне да хапни малко. Не мисля да не е малко, не е малко. Добре. В най-лошия случай знам къде е кинето. Да. Само че е проблем, че страсти има опашка. Някой ден направим палата преди това. И поглеждам така малко. Стефан би лайка, I have no idea what you're talking about. Yeah, I have no idea what you're talking about. Yeah, right. Добре. Не 5 минути, колко за 5 минути хапвам толкова хапки и казвам, продължавам с тези ел. Рък ту бъдница! Въпросът на къде ще продължавам? Надолу, нагоре? Надолу? Дясно. Има много долу, има и много дясно. Не, върти надолу и... Три. Две, два, мази. Едно, две, три. Четири, пет, шест, седем, осем, девет. Един. Това е за 5. Аша е фърла. Фърла е вече 7. Тази. Която е? Отдолу първата е отдясна. Още надолу. А тази тази е 7. 7, 8, 9. Стоп. Сериозно ли ще ма караш, так му съм хапнал. На работа. Няма никакви лаписи. Или рисунки. Просто отправя. Изключва. Телефон после. Как предпочиташ? Рамо. Универсалния ключ е? Рамо. Заключена е. Искаш ли аз да отключа? Как да се знам? Забиш да ми да... Не. Инсиндиаре! Чакай малко. Какво сам е бъл? Също, че помога глава, няма да се мърга това. Значи няма в страница. Чаре? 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 Ай, че са за 7-2. Добре. Дай си едно. Засила ти се... Просто да бъде... Сътъмън... Бъджва, вижте с как тя се разтреса, само като че да се държи. Добре, това не е универсалния ключ.
Па. Едно е. Седем от 8. 10. 19. Мъде на много, че да е кропна веднъж. За какво толкова е вече чул сега? Толкова си. Минава се. Колко минути си? Катарвам на отпуска на това. Мисля, това е 4 атаки. Това са 4 рунда? Това са 2 рунда. Да. Да. Това са 2 рунда. 4 атаки. 4 атаки. 4 атаки. 2 рунда. А на фул такова. Освен ако не кажеш, че са тези штайните атаки. Тоскам човека. Полка в една стая. Където има най-различни устраната обучени горички. На Троферо? Да. Има, значи, всякакви... Има глубина серни, има глубина... Упс. Има глубина някакви мусове. Има глубина на някакви... Има някакви големи диви тела. Огромни. Като на слон. И си те търсят за евентуално оръжие. От... Трябва да оръжие по стената. Добре, продължи. 25. Добре, ходът ми е 26. Ако има такива. Насокато оръждам. Това е само трофей. Идеята ми беше. Да. Окей, не бета, не беше, че по функция на трофи румов на алфата не се окача тя. Няма не видаха. Има някакъв други правда ли? Естествено, за това спот. Да, да. Знам, може се произвъдела. Това е върху това румов, аз ще върши. Да, но не аз. Да, на други места съм виждал. Има някой, който правят така. Тъй, че не. Ингейм спот. Не виждаш? Има най-различното пейчето на разни създания, които някои са по-древни, други са по-големи. Много рогати. Имаш ли пейс? Имам, да. Може да го метнеш с цел... Дали не са оставили трофе от някакъв аутсайдер ли? Или аутсайдер, или... Виждаш къде си намерено? Лед. Те е животни. Вися, те полярните мечки и също живеят на леда. Животни, това не са, както и да е. Гледна точка, гледам на... Айде, 27 пленска, толкова има марак. Има някакви, които ти мязват, ама той е череп. Мой да е, мой да не е. Някак да знаеш, бе, да се поводя на живота. Проще се да се опитат. Там познаваш ли къде си, може би щеше да предполагаш? Там да. Предполагаме и лично, ой, няма да. Не проверявам лично. А! Да? Не, аз помня за това. Да. Поглеждам. Какво виждаме? Дълга, широка маса. Виждаме ли от тук нещо върху масата? Да, има нещо така. Мап! Или на карта. Гибен си карта. Огромна карта.
колкото пише цялата мапа. Почти ще трябва да върнем по-предната нея. Че предпоктелно. Тя е огромна, виж къде сме. Фак! За масата, реално цялата причина масата да е там, да държи карта. Че затворя да е пуска. Отрежда ма карта. С карта на разни фигурки. Внимание, така като давам от милите ми гледна точка, това е първична бъдна. Ядам се. Това е един от много лично би се честъхвам, казва. Телор. Не, казва. Узава. Предполагам. Спот за 29. Мога ли да се ориентирам къде са кейповете? Така. Колко кипа има. Също така се оглеждам за езерото, тъй като ние сме го видели, че е S-образно или нещо такова. Оглеждам за такъв патър, също така. За да се ориентираш къде са киповете, но и географ трябва да ще чеш карти в Европа. Ева. Табута ми. Ако ли не се справиш с това, което може да видиш? Ти мъжки. Това и там някакъв. Търсът. Ако Марго дебне дебне дебне. Деца, Сашки в перма. Ако Марго дебне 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 дебне, ти се правиш на яшни дебне. А, какво не е тъжно? Че в тебе такъв... Че трепиш мъжките, а тъхите коврите, които са тъпи. Да. Реално. Това е колко има в кара. Вече. Hello, Mr. Internet. Please walk today, thanks. Good, thanks, bye. Zoom out. Чеч, тук е още без заредил. Ти беше се. Да, зум аут. Да, къде шо, къде шо. Това е. Ще записваме на бек. Е, ти записваш екрана се. А, ти според теб... А, майка ти, бейба! Чеш пи сензитивите, че си... Мория! Морал! А не, морал так? Да. Беш ли ма майка такова? Ни къде трябва да сме имаме, ага. Това... Огромно, ба? Ми предполагам, ние сме... Ето тук посочвам Хикса, Екс, Маркс, да спот. Я дам сей, джуниас. Е, а много милитари гай. Това ти прилича на С.
какво трябва да е това кафявото, да имам го, не? Стефане! Стефан подрежда ми на този случай. Не съм. Пухи! Пачи го не. Трябваше да даше. Маняк. Плавателно, че са добре. Не, това, това може много лесно да значи, че това е плавателно езеро. Да, да, на север има някакъв замък. Мина? Или пак е кип? Не знам. Не се знае. На базата на това къде сме били, предполагам, с елементарен wisdom, мога да се значи, това би могло, ако естествено, тук, тук свини, това би могъл да е то Watch Tower. Значи има за обиклона в това Watch Tower. Нямаме толкова пергамент да го пренапиша, пък просто нямам картография. Можем бе да... Мисъл, картата, самата маса ли или е като платнище върху маса? Върху маса е върху на гъл. Самата маса. Релефна карта, просто цялата маса карта и виждаш скулптирано. Тъмносините неща, реално ги видите, че са директно вдигнати цялата маса от лед. Картата също. Това хиксче реално е хиксче като печат на направо на хиксче. Чак, което е сложено там в момента. Може да се видим. Добре. Тъмносиното, което го виждате реално, са вдигнато прелепане много високо. Като стена. В цялата карта. Оп и сърчиш на карта. Аз слушам това, да се мога. 24 спът. 3 сърч. 24 спот. 20 сърч. Намирате една ръчка на карта. Те са на самата маса. Какво номера? Ръчка. Това е ръчка на самата маса. Интерактвам с ръчката. Защото не знам дали е в позиция за бутане или за дърпане. Горе-долу. В момента е горе. Дърпаме. Тия неща, сините, слизат надолу, се прибират долу под масата и в момента става като башка на ръка. Това е много... Тика е двойнен. Да. Предполагам може или да потвърдиш да обречеш, но те ми приличат на планински дълки. Къде влязат нещата в плана са, няма проблем. Утре ще вземе още шуток пършка. И никой ще трябва за... Ще пощава след това. За петък, а не слоим на това. Жоро штука ядене. Едене. И за това имаме ядене, за събота имаме ядене. Къде се вземе пършка. Да. Аз... Гледам картата, мога да азюмна пропавища, както е разположено. Това се върши на някакви стените. И по това как, какво слязат. Огромен. Слязахме по лед, по скали. Реално. Предвид със сигурност отгоре, като ти погледна нагоре, видя лед също. Купол. Или стена, или талан от лед. Азюмвам, че това може да са стените. Тая ръчка, евентуално... Е, не знам какво е това. Тая ръчка не знам какво е това. Да се практикува и да се показва... Не съм нагледал, не съм нагледал според мен. Блема майка, може и да ти... Не съм инженер.
целя. Скоро за тактика. Дигнираш какво? Дигнира! Цялото тъмно синя плато е. Съдида. Съдида. И ти скрива дърката от част от карта. Спота ме въжелеваща. Търся нарушаване на това. Но са освен те, които са естествен като естествен път, допълнителни уловки. По карта. География се трябва повече. География ти трябва повече. Аз гледам за проукани, гледам за такова, че смисъл, а да, за както. Спрямо това, което разбирам, търси за дали някъде няма допълнително нещо. Да, или някаква допълнителна проблема в стените. Не, не се променя нищо, като изглежда за това. Взима... Просто в един случай стените са горе и не можеш да видиш отгоре на картата, додолу на картата. То стените ти пречат. Къде свалиш, тогава виждаш горе додолу, можеш да гледаш цялото. Ага, добре. Взимам пинчето, на което сме. Трябва да ти хранам с по-тъдам там за вода, по-време да също. Не, не, просто пинчето. Какво точно, на какво точно ми изглежда? Все едно взимаш печат, дървен печат, просто отдолу не е кръгло, ами има хикс. И дръжката е там, където се събира дърто хикс. Просто, не знам. Ими... Можем да я запомним. Около дръжката да не реши един кръгло. Кръгло какво? Не, да, кръгло печач. Пак това. Като това, като това за горе? Не, като хикса. Само че с кръгло. Къде точно го намира? До ручката. До ручката. Ето смарко, марко. А може ли да, а може да значи друго? Може да значи, че просто са го затрели всичко. Именно. Ама защо е точно това? Колко души сме намерили тук? Николко. Замъка изглежда... Но не съзнай какво може да намерим още напред. Да, може пък да значи... Не че е бил нападнат, а че нещо се е случило. Рано да я знам. И аз от миналите редбената хубаво гледам така, че да, не това... Този хикс показа, че е спрят. Поне ако не друго, е, такова мога да говоря. Това кораба, като фигурка ли е поставена в езерото или е нарисувано? Нарисунка. Нарисунка. Това му навява на мисълта, че това може да е плавателно езеро. Значи някъде трябва да има кораб. Или някакъв плавателен тип. Ще е хубаво да знам откъде сме влезнали, а си нямаме никаква идея. Да. Виждам. Шестнайс. Логиката твърди, че това като единственото място, което всъщност се допира до края на карта, може би е това. И се отвества с там, където вие сядахте надолу. Към кипа. Поне на тази карта не се вижда нищо друго. Потенциален изход. Ще рече, че това крафта на само един вход ли? Да, път. Не се знае. Може да някой да направи допълнителен вход. Да, може някой да се е пробил път с бой, децек. Или този хитс показва, че тук е било функционирано нещо. Или че е затрито всичко. Ма къде си тогава оцелател някой да е напанал, къде си това това. Намерихме брони, но не всички такова бяха пълни. Това означава, че... Може и да е евакуирано. Възможно. Имаш забра... Което ли на... Между другото имаш храна по масата? Това е безумръзна.
Поне не е евакуирано скоро. Че не ще замръзне. Не се знае какво в тези температури. Не се знае къде си скоро температурата да няма да ви мръзне. Може да е... Ако замръзваше мигновено, тия дрек не ще ни помогна толкова много. Щехме да мрем от студ без тях. С тях даже. Вие не баш мрете, а? Хладничко. Бая. По-хладно от преди. По-хладно от вънка. По-хладно от вънка? Да. По-хладно от глетчера, където видох. При глетчера беше окей. Малко хладничко и бе си сега дърък. Само ще по-хладно. Тук е на граница на лоб окей вече. Стискам за бяхас. Аз съжорвам се. Аз съжорвам се. Жорвам се. Жорвам се. Жорвам се. А, да. Тема резистанс към код, прямо. Жора и Жак няма се не представя за какво говорят. Окей. Добре. Отбелязвам, че много, много, много на север има бар замък. Нещо е това. Вземахме някой да разбера от Керци. Да разбере каква е разлика между това и това. Но да разумнеш все пак да видим на хомията там. При теб да ми кажеш на хомията. Ага, добре. Добре. Много е много. Не можехме да изем тази карта. Да, само че имам да я вземем е прекалено голяма, че не мога да я копирам на копия, да. Да, да. По-малко малено копия не може да направя. Дай ми пинсетите, дай ми 10 монокъла, дай ми един 1 кг пергамент и половин година и евентуално мога да успея. Да, ще шринк на нещо. Да шринк на маска да вземе това. Но, по-ма, на всеки 10 минути ще трябва да правя нов шринк. Николко време вървяхме до тук? Час и половина. 3 часа и половина. Отгоре тук. Ако постижа от имена в това, тъй са демешно по-ката. Колко налича аркана и го издам, за да му обясна колко тъпа идея това? Обяснява? Как искаш да ме мислиш нещо е тъпа идея? Зависи от тебе да го обясниш, не от навичките. Това нещо е екстра dimensional space, но това не означава, че времето спира. Както можеш да се задушиш вътре, като да вкарам, така и магията изтича. Тоест, аз хубаво ще шринкната маса, примерно, до един такъв размер. Сега даже не съм сигурен дали намалява тежестта. Но да кажем, че намалява и тежестта. Слагаме я вътре. Какво става, като мислите, че е спела? Това става огромно. Тони половина. Угът са краката, къс са турбата. Или са пръска съндъка, според зависи къде го слагаш. Въпреки екстер dimensional space is a whole new pocket plane for you, which is unlimited, even limited, зависимост от това какъв е бага, в който слагаш. Тъй като не е portable, какво не е unlimited? Да, имаш limit за това колко тежест може да слагаш. Ако нямаш portable, колко? Колко тежест?
Защото със сигурност... Като тежест... Не знам колко е на метал, като обем. Нека да ни пъти. Нека да имаме малко една вече пребране, така. Само е път, ще наведе по някакво по-тово, колко ще да се сложим. Но с тези два бага в холдингата са напръсване вече. И един такова в Стефан. А, за Стефан и съндъка на Стефан, да. Което също не знаем колко точно побира. Ами, деца, викам, ай, да продължавам, оставаме това. Опитвам се да запълни колкото се може повече. Дорда от картата. Разбира се, спуснати стени. И да продължавам. Ой, Генчо. Има възможно за 4 врати и да разсегна. Ой, гранчо. Това ми изглежда отворен. Да. Не виждам ли това? А, как? Арка спасиш. Зато и не ставят. Много, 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 много. Това е по-мяко. Повече от вас. Това е тъжно. Я сърчи ти най-добре. Аз евентуално с 16 сърчок мога ти помогна. 27. Не е вътно. Не коши на мера. Един композ от Лонбол ще стане. Дай, добре. Няма. Ако има композ от Лонбол, я магически, аз си го прибърам. А няма ли Лонбол да ме осъжиш? Си имаш. Аз съм Лонбол, нямам композ от Лонбол. А това ще ползваш? Да, мога. Аз съм елф. След в момента колко стрент имаш. И за това да ли си трябва. Айде, зависи какво се намериш. Ай, не знам тази сърче, дети. Факт. Аз не помагам с сърче. Да, обаче аз... Сърч казваш колко? Казвам 13. 13 сърч, не намериш нещо. Аз това сърч. Държа го под око. Спот от 26. Постелян да ли прибере нещо. Без да видя какво. Чувствам се. Държа. Подоскок. Няма мозка. Не да ми се върна. Отлично. Десетка май. Так, ще го опънеш това лонгбол. Те лонгбол ще опънеш. А, не, как лонгбол, така ще го опънеш. Окей. Смарак. Штрафаш на не искаш да продадеш.
И това е. Намериш един сикъл. Като за какво създане? Видим. Видим. Крича. Сикъл, в принцип, не прави едно Д6, крипанта. One-handed, slashing кулеш. Ай, стана. И да ми хори да събереш жетото, е? Да жениш. Ай, цико. Цяло ледо. Бах, това ледено жето. Не, това е кое. Не, хайде на едат. Ей, поди да го преберем. Епа не е. Шибано! Хайде да го предоговаря. Да го прибереш, да го останат. Окей. В момента, в който го таковаш. Гледаш как изчезва. Завади съм дека, опаря се. Виждаш просто една как само го хваща това и го захвърля. Изпада съм дека си подрява. Това за по-малко от ромата. Толкова голямо оръжие на само едно стърпче. Цък, цък, мамо стар. Уражение, арморното, а че трябва да има и форч. Ако форч да знае, какво са това е това? Коя е тази врата тук? Има ли нещо по нея? Спът. Майстри. Малко обаче трябва да става офиса. За колко? 20 часа? 20 не, за по-малко. Значи... Въртата... Е много иронична. Това е надпис... One of the time, please. Yes, I got it on it, come on. Това се умишлено ли го направи или просто така го бъска? Така, бе, това е разположението на екипа. Какво му гледаш на... Кой му трута му това? Аз храбил кем до собач. Бил, кой си помогли, само ще се бъде да правим пис. Кой искаш отвори? Отварям. Лъхва ли? Не, точно. Има един ред, даже два реда с писуари. Нещо писуари. Продължават нагоре, си ви от ясно, но видиш една отворна врата. Черк, план там. Не говоря аз. Той е вам сега към нещо. Ванка, знаеш, какво ще направим? Ти що ми ще бавиш, аз ще чуя постана вода. Що ми гляда, как ще се бавиш? One at a time, please. Of game, Ванка. Куйвара е тебе, нали? Кое? Куйвара. С магическите стрели да се регенерират. Да. Няма никакъв куйвара си. Имаш. Един е Годаров на Елара. Другия май Годаров на Стефан. Не. Да. Прави Стефан. И той как извади магическа стрела, като стреляш ония път? А, да. Фак. Не. Чароче?
Нали имаш и два куевъра за магически стрели, които генерира? Единия го дадохме на Елара, другия го взе Степан. Другия беше Павара. Гаранция. Аз нямам такъв. Аз имам епишен куевър, който има няколко отсека. Два от отсеците са ми лъковете. Имам лонгбол и шорбол. Третия отсек ми е Лорд оф Стафа. Другия отсек съм стрелите на гърмене. Е, бах ти цикла. И ми губил е пишен куевър. Къде? Че имаш такива, които си генерираха сами, да имаш лопан, който си генерираха сами. Страни. Ще ми бол, всъщност. Предавах на Елара, беше бола. Позитонбол, който си генерираха страни. Крипиш. Еми, значи аз правил... Правиш и файер. Значи аз правил напомня, че два куевъра. Единия беше в... Файл оф гейм, естествено. Единия беше в... Собсера, нали? И той остана, защото едва ли не прибраха сорсера без еквипмента ми. Да, човек, ако някой ти е записал, ще да, че да. Ще носа нещо. Не мога ли помня какво за товара със сигурност. В момента знам, че няма. Защото... Да. Това е много голям съднес. Защото това не в момента във банката има такъв. Това е най-пишно това. Не, не, допълнително е такова. Ако не го е записал, няма да има. Защото когато преда ми убиш героя, той преда ми... Той си премина пича при учителя си. Да, и оставих целия еквипмент долу. Не знам дали си го оставя целия долу. Може се преда ми някакъв запис. На принцип, аз не виждам логиката това да оставя целия си еквипмент долу. Ти имаш еквипмент, защото ти трябва. Оф, не. Стефан го оставя, защото Стефан го оставя, защото той всъщност беше разчленен. Да. Аз съм бъркал. Това е си минал със сега. Да, мина с... Вие имате лук на Стефан в тази герой. Да. Кой имаш? Нямаше такъв герой със сигурност. Кой герой може и да има. Да, може. Ето да. Парам вратата. Виждаш? А, ще повиждам, бе. Врата? От единия край, затворена, и... Една яма? Не, виждаш няколко кабинки, криво-ляво по квадратче кабинка. Една, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет. Девет кабинки, квадратнички такива. Вратата. Да. Какъв брух на още ще се радва? Да. Не знам какво ще ще намери. Това е брухското място. Затворена е, предполагам. Не, не. Да, смисъл да бъдат затворена, но... Отваряш? Да, отваряме. Влизаш, виждаш една огромна зала. С маси. Да. Най-отгоре. Да. Има нещо като трон, дома да е спорено. Да. На който явно е седяла някакво голяма кръчка. Добре. Все малко. Ще някакво ми да това. Може да имаме дам колко ще се добавя. Оп! Или нещо по-интересно има да тази зала. Шест... 16.22. Какво ще ми кажеш за това? Спот или стреч само на 22 вечене? А, 22 ми е спота. Ми... Поглеждаш доста детайлно, има няколко маси, явно това е зала, където
малко или много са съпровождали някакви церемониални събития. Има много пейки, редове на пейки. Ти си точно пред един такъв ред. Осем реда пейки има. За всеки един ред пред тебе. Осем реда нагоре има пейки. Догоре има някакъв тон. Средата на тях има нещо като опарче. Силно пътто да се мине. Случва ли някаква църква? Едва ли не. Леята е точно като някаква църква. Само защо? Това беше тъжно. Завършва с тон нагоре. Защо? 36 сърч стаят. И по-специално обръща малко по-голямо внимание около трона. Трона намираш едно малко, много малко джинче, което е пълно прозрачно, няма да като направено от лед, но не е точно лед. Добре. Кристалът. Що? Не беше идеята да видя какви реща. Зара друга каза. Джим чилкаш. Което прилича най-са на яйца. Добра. What the fuck? It's fine. Кристално чисто. Реално първия път се обърках, като го вземеш такъв и гледаш в ръката си, като да ще държи нещо. Ще си мислиш явището. Някак така. Добре. Като го размолиш по гласа, за да се върне. Ще е това. Добре. Бах, концентра на фаната, като качката е. Много към тук, предполагам, това е това са отворено, това е арка. Арка. А другото е отворено или това? Няма през арката. Добре. Идваме до тук. Кожа. Друга арка. Да. Целите съм много празнина. Не, ще бъдем се право на право коридорче. Да, да. Във пъгъл има някакви шкафове. Скъм прак с мукачката отново. Защо копчета така ела тук? Ами като читах Дора, направим по такъв начин, че можеш да влезеш на нея и да излезеш. Това са само специалист по китерборите. Който ти е правил, добра. 32.
Намери ли храна за брух? Ние намерихме някакво джимче. О, колко сладко ти му казва. Какво джимче, не? Кенепа ли? Да. Да. Харабия? Да. Трябва джимче и е в тебе, между другото. А, шо в моя инвентар, нали ти си го намерил? Ще ти го подаря. Си искал кафяло джимче. Аз оставих едно кафяло джимче. Ааа, това е друго кафяло джимче. Майка, по настрана нямаш кафяло джимче, не да го си пиш. Има друго джимче. Пусна в смукачката и замачката. I see jam, but not exactly. Именно. К? Кек? Шарло, припомна като го. Призрачен. Прозрачен пюр джем, който... Пашо е бъгнал. Прилича на бел смисъл точно. По форма. Само, че е прозрачен. Правено от лед или кристал, не сте сигурни, защото после е твърде фино. Който е да. След това пък е... Нещо такова храм. Някаква съвсем лека синя магичка, която е на ръка. Бях на нещо като храм. Църква. Сърчнах и късмета даде сам. Да, трон. Намери дума около едно тронче. Едно тронче беше. Значи сме били в някаква ритуална зала. Да, ритуална зала точно. Спрямо оръжейната крес апарата. Тясно, долу, добре. Нагоре. Да, кенефа. Да, кенефа влязо там. И след това ритуалната зала ли е крес? Не, това е най-вече на тъп нещо. Куди горе има две върти пред вас. И тук горе има два шкафа. Които чакат са 32. Добре, сърче. Аз през това време оглеждам вратите. Намираш много прибори там. Които има всякакви ножа, ведени. 30 стопа за ето врати. Явно там се държат различен прибор. Няма нищо, като изобретирано такова. Няма никога си горе. Горе или долу? Точно горе. Чакай малко. Тук има символика. Горната пише, на горната има стрелка нагоре, на долната има стрелка надолу. Нагоре? Да, нагоре, добре. Може да върви към таваната. Беше ли не има ярко. Отваряте горната върху. Да, да. Аха. Да, пак! А шо се троши тук, бе? Не, да, знам, че мърдам. Не. Виж тук как ми се троши светосенката. Ще ще рефрешна. Добре, влезем в коридора. Да, малък път се стане на друга врата. Долу. Това е много гърсни врата. Това е много гърсни врата. Това е много common sense, че тя. Странно, защо на едната тогава има стрелка нагоре, пък на другата стрелка. This is suspicious. Газ. Врата е разклонение на коридора. Под 19. Под 19. Има много познат символ. Един двор, който повръща.
Скип! Чеква, можем да намерим нещо. Само открехвам малко. И бати, как тарикацки го направи? Открехваш малко, да. Да. Сам дълготино как паси. О, затвара. Не съм. Но. А, дълно не е това. Поредно. Да. 19 за разпок. Една наковалка. Дем, сам! На последното място. Метално здраво. Айде, Стелио, вече трябва да си достатъчно ентусиазиран да отвори с шут. Да. Не, аз натискам дръжката. Искам да отворя като човек. Следващата врата. Дърпам. Пак не става. Стелио, шут. Не помръпи. Да, рано напълним и двамата. Добре, ще напълня 16. Няма място. От мен 19. Почне хора. Всеки път след 10 и давно един. Или даже не ще беше всеки 10 и 10. Не помня. Малко. Вари кръчето. Метална врата, че. Ще да ще избия. Думах чук, окей. Жора има плел. Жора, казвам. Моя ключ е то, ключ се тя, казвам. Това е моя хора. Това ако се е изпадионеш. Сатор. Винаги е активен. Осъм, бой. За тайн си, за тайн си. Те вода е играят са блот. 18. Че и 12. Както е тръгнало, стерео са бави някоя друга минута. И да си пида доска като голова. Но въпреки това успява. Да е скърчи. Те идва металната врата. Те идва. Вътре влезете и виждате много изставени чукове и виждате няколко и наподобавани. Спот 15, за съжаление. Търса. Какво търса? Ракове, където са оставили вече готовата продукция или нещо по наковалните, което е останало от някакъв work in progress. Или някакви материали, които са използвали. Има, да виждате, че има два чифта елци, които са от тук и минават на сам коридор, който дойдох. Тя елци май са закачвали проник, има също и такива, които са тук излизат от тази страна. Вратата в дясно. А, влизат там? Да. Мамка му пускам пък смук. 34 сърча. Става. Не мераш много чукове, гарантирам ти. Не мераш най-различни чукове. Гласи. Окей. Това не значи, че мога да намеря хора от медалът нещо. Аз ти казвам просто какво сила си.
Кото има като цесто, тогава се направи. Вратата в дясно, където върват другите релси. Не те и занадва, защото блоко са известни статуси, но да пишат. Те не стават така. Един не си въобще. Okay. Мога ли да отворя тази врата, дете дясно? Да. На къде вървам? Видите как релсите са в центъра на стаята. Поне до където можете да видите. В стаята има всякакви метали, най-различни акценти. А, сега. Забутон метал. Въпрос е, от каква форма на кълъп е руда? Руда и лъчи готови да правят превърнати хирурги. Другите си класи. Има корове и барове. Да. Ти разбираш ли нещо от метали? Или си армърсмит? Армър. Не армър. Трябва да за това. Не бе, идеята е да разберем какви са тя метали. Металът. Някой не да. Това налично или скил? Правилно ще трябва скил. Ще да доведем ли такова чудо, защото... Предполагам, че би трябва да съм пашна команда. Имаш някаква идея за това, какво се случва. Знаеш как да правиш баня. Ти знаеш от готова, от готов метал, как да спорниш баня. Но не е такъв метал. Това да направиш, за да направиш баня, е за това да... Това. Пак знаеш как да работиш с материално. Спрямо това, какво искаш да изкрафтиш, може да се ползваш да изкрафтиш нещо. Ти смяташ, че може и да можеш да направиш нещо. За да си който да направиш, за да си ползваш крафта, трябва да видиш. Трябва да избереш броя, която искаш да направиш. Трябва да видиш дали имаш необходимите материали от тази броя тук. Трябва след това да си хвърлиш крафтчека. Да видиш колко дена или седмици или месеци, зависимо от това, което да кратиш, се кратиш. И започваш да кратиш. И всеки ден стави чек. Зависимо от това дали имаш подръчни, нали, дали имаш къде да кратиш и колко време трябва да го кратиш, се определя и времето, нали, за което ще се кратиш. Това малко да нали. И дали ще може изобщо да го изкратиш. Ще много? Да. Добре, съм бълно. Много. Да. Има ли нещо по-специфично по мен? Някакъв знак, нещо. Да. Интернета са изпърдяли. Не, от нещо сега. Има разни гравюри, но те са сега ги на плейта, те са да бъде по-отношение. Няма символика, която ти е позната от нещо. Порелски има ли нещо кръпчено в този момент? Не там долу, да, на два карта. На един карт. Долу. А, ти до карта. Доближаваме се до карта. Пъде на суди. Е, уди, тук някъде. А релсите са само тази коридор? Релсите са вървали по сега коридор, което има коридор. Какът са тъмали? Честно.
Майка ти да плюща. Направи за тренд, най-вероятно. Прайси едно. А, прайза. 32 крафт армор. Почти сигурно, че там е два. Това ме трябва е скъп метал. Добър е. Жора, твоята броня какво е? Мен ми е интересно този съндък, колко точно може да побере в него екстра dimensional space. Кой преферите в dimensional space? Той, нали, реално Стефан беше взел два съндъка и един друг. Един, който имаше pocket dimension вътре в него. Така да държи този съндък, който е с pocket dimension? В физическия съндък, доколко знам. Така да държи физическия съндък. Боли му майката. Той или два съндъка или един, само той с покъд имаш, не съм сигурен и аз. Какви неща беше събирал той? Съндъка не е малък, а да, какъв съндък беше. Ще ти не идем съндъка, с колко нас. А че аз знам, че за е нормалния съндък, защото го казва, че го прибира се в барък ходи, не е ли извадил. Нормалния съндък, значи. И защото ако предвидени два за екстра динамична съндъка, дайте да пишем на екстра кършита. I'm not fucking kidding. И аз за Стефан гледат пак. А това е. Тук трябва пета Стефан. Не, просто към. Да, не няма. Така, тия бага холдинги, които имате, имате пълен бен, който мога да побира. Някои от тези неща, които имате, имат не малко. Хубаво да имате идея колко бен реално имате още. А няма да се спори. Защото е да спробвате джемчетата и другите гепрости. Джема е малък, но вие нямате един джем. Да баш пак не леко не. А да спустим с кому да се... Нямате едно оръжие, нямате един чип дрехи, нямате един... Всяко нещо, което имаш реално, взема място. Това място трябва да се развие, освен ако нямаш portable hall, защото portable hall не го интересува. Това е в вакуум и събира всичко. В MDSX, в Dimensional Space, което бага входинга, не да може. Заради това е казано, че има... толкова. Мисля, че на Librium всъщност им беше бъдат ходни. Да си казвате, че всички тази книги са намирани в Librium също, кое колко ти ви. И по този начин може да правиш сметка. Всички тия скролови столове, лайна, които имат в себе си. Общ инвентар, този гол, който има всичко така. Факт. Да, сега. Вие двамата някакви ли бага ковринг също така? Заедно с Стефан. Кой на бъде се начинат? Като имам или като нямам? Да, имам. Къв? Мога да прибера малко, да се преразпределят нещата.
Значи поне имаме едно от 4 бага. Това вече не знам Степан какво има, защото каза много неща, че има и аз доколко помня май наистина, както Шабъл казва, има два такова. Това съм бъде. Не, аз не знам какво съм бъде. Така ги носи, нямам никаква идея. Коня какво има? Не, коня какво има. Не. Има какво себе си. Има какво си иска. Спокойно идва, че заминава по стралата си. И сега, с принципно, пътно да друго да направя, ама не съм сигурен, че ще проработи точно по този начин. Трябва да проверя. Защото ще имаме нужда от стаж, деца вика. Предвиждам къде е за мен. Нещо, което по първия град ще трябва да го направя. Си изкрафта съндък. И или да си вземем портабъл хол. Да, портабъл хол. Не знам да направим край дресни. Не да разни да бъде. И поне готвим. Трябва да си. Според зависи по колко върват капишните градове. Дем шейм, че не мога да се премести това. Може да поне останал поне някой друг бар, пор, да вземем, не знам, че се е. Бар сам по себе си, може да вземеш предполагам. Решаваш колко ли имаш. Хикс. Килограма. Литри там, който сме. Стърна го сам. Че може си го нацепиш с тази. Аз сега да мога. Вече цепих да ме цепи това. Ним has changed their name to Насакото Якап. Скочи ми нотификация. Къде? Това е това? А, с тем. I care because... Nope. Ма трябва, че взимаме метал. Така има не взимаме обещението метал. Продължаваме. Да, това са обясва с факт. Не взимам. Не го взема, ако искаш. Пусто! Прибрахте ли се, бре? Не! Яд ли те е? Добре. Давай на тук. С група съм, казах ти, днеска не аре. К? Какво? С група бил. Какво? С група бил. Стефан. Ним. Къде играй? CS Global Offensive. Знаеш ли те къде с група съм бил? Може като нищо така, ми Стефан е тази честна герой. Да. Защото реши да прибереш съндък с екстър пък, с... Може па да е само това малкия съндък, бе, да я знам.
Нали, едното било е такова ковчеж, нещо от това. Той е голем, откъдето изкопахме всички от нея кръснати оръжия. Не знам. Аз нямам проблем да се направя на обява. Не съм отказан и почвам от начало някъде друга. Факт. Той каза, че... Ама беза обикновения. Няма, просто да не го е взял. Сега се сещам, че това стана под въпрос и той реши да не го прави. Yeah. Това да взима този, който се изследва на начин от Facebook, не му се махнеш. Значи не си не се справя, съм да това. Тоест не сме, не сме направили капон. Може би. Знаеш ли? Доколкото помня, сте. Това да си е. Иначе до сега път ще чакаме да се вероваме нещата. Окей, тогава. Просто си с малко. Който не побира, кой знае колко. Не точно беше да побира оръжието. Да, всички тия. Тези, които тях не мерят. Да. Това ти не съм дека си беше като нас, каквото беше от нея. Съм дека като мастер, да. Просто обикновен съм дека. Онзи също беше като мастер, да. А онзи беше със тези мечи на спрега в сърце. Добре. Там така поправим. Но писка, вземе си три барчета да имаш. Не, пет барчета само. Ако има барва, да, ако не са оруна. Да. Пет бар. Да го има. Или разпознавам нещо друго. Нищо не говоря. Това е това, което има да карта. Това е какво на карта. Само... А... Добре. Какво ти иска, за да разбира това мотка? Не, абсолютно същото. Прейси... Как са разположени за... Не знам колко са, как са разположени за него? Има 8 купчини. Едната от които е микрал. Точно сега. Третата. 35. 6-30. Следната. Не. 36. Първата си почти говорен, че е злат, чисто злат. За втората е сребро. Третата е стомана. Четвърта или са бъркаш, или това е чист лед. Петата мяза на нещо странно, защото е убеден, че това, което докосваше е лед, и кара, че мяза и на стомана малко. Петата си убеден, че е платина. Шестата е желязо. Да, трябва. Известно ли ме колко с изгледено желязо, а стил айстил, както го казвам, не знам. Известно ли ме колко може трябва да си направи. Примерно, двойка права или нещо. Или нещо двойка, или така, нещо двойка, което... Какво е по-същ? Плача си ти. Какво няма си. Няма. Ти разбираш от броя. Добре, за първа на една по-плейтрона по-кушната.
Ами, виж какво ще трябва да крафтиш от тегла. Или в зависимост от армора, който си взял, може да е в някакво друго. Няма достатъчно място къде да го поберем. Мен идеята ми беше да взема барове, с които да търгуваме евентуално. Не, добре. Тогава взимам злато, чисто злато човек. Платината е по-скъпа. Добре, 5 бара платина и 5 бара от това стълно. Акто 15 бара взимам. Барото е горто от толкова, но... Горто от толкова. Връзкия сценарио, винаги можем да се изпърдим от тук към града с академията с танката. Саме е нещо. Да, однако. Аз така специално съм да се... Да прочистиш храм? Да. Не мога да се тръгна. Както да съм се стъпвал. Може да тръгнем на обратно след това. Тъгъдък, половин година ще вървим. Знаеш къде си? Къде? Както сме стигнали до... Нито знам къде е ваша... Не знам къде е вашето такова. Аз мога да стигна от... Асюмваш, че... Ако разбереш... Колко е лърт. Значи баровете са файкпал. Всички барове са файкпал. Да. Прайс. Съмнайс. И осилам, че платината е 10 пъти иш. 10 тайм иш. По-скъпо от злато. Като разбереш колко, ако ще взете злато, най-вероятно ще взете толкова да платят с наркоза. Това странно ти. Да се носи това на такова. Кусно. Последна оферта! 10 бара платина ли искаш? Не, 10 бара просто. 5 платина и 5 литра. Може да направим 10... Въпросът е... Това е как ще му се отрази жегата, защото тук е скутер. Нормално е да се имбилва, примерно, желязо с лед. Пак е дой майна, Аркенсайд! Има лесно. Arcane Sight. То е лед магически ли? Всичко магически. Има лесно да се разбере, преди. Ти връщам само в предната стая. Ми, аз така. Лед е магически. Всичко. И ми трябва и платината. Абсолютно всичко има на кръмак. Значи от джекпота ме някак да дума се пъцеля джекпот. Искаш му да се помоля на Лумен за Portable Hole. Колко е? Моите чуи, днес имаш медальона, но... Това, че имам медальона, нищо не означава. Моите чуи, една луба на месеца. Какво ще ти кажа, колко ти остава до следващата чини? За съжаление, малко. 45. Отправих една молитва, ба... Окъркен ми съм се затвърх, какъв... Лумен казва, в детка съм, не ме занимавай сигурно. Лумен дори не... Дори не те чува.
Лампа нещо, ама... Лампаш му нещо, ама той... А. Така че лампаш нещо, не означава, че ще чуя. Някой. Смисъл... А аз добре, али казвам 10 на 10, 10, да бъде 10, да бъде 10, да бъде 10. Ако има 10 бара, взимам от 12-2. И ако има 10 ключа. Какво е цената също? Ако не... Сега не имам се товарим в байката и следващия деца, към с мен към бър. Къде сме там до момента? Да кажем, че не става малко. 10 паунда още. Не, трябва да е други ден просто, или айде няма да отидем, но просто някой че ми каже са. Защото ние ако имаме три бага само, ще помогна да се смятаме, тъй поставям преди, че така съм по-пуска, си да имам време, ще ви да абсолютно всяко едно нещо, което имате в тяло, една от това там дете, колко дължи трябва. Горе-долу по-плетото. Да, по-плетото ще е тежък. Да, да, да. Е доста тежък. Да, да, че какво е? Да, окей. Трудно не е. Що не знам да е това? Това не е да си бъде. Сори, какво да доявам не те харесва. Мас... Куплета. Куплейте е... Няма... 50 ли? Давай 50 паунда беше. Куплейте? Да. Ледъра ти е 15. Имаме бафо ледъра, бафо плейта. Не за джуджей, няма значение. Един чест. Леден. И вече там ви не знам какво сте взимали още. Да, аз много рад съм вземал. Много рад съм. Да, също толкова имам си. Добре, да. Сергията е пълна деца, ека. Продаваме. Не, както казвам, имаме 10, 100 паунда... Тотално. 100 паунда метал, 10 от тях, 50 паунда са за платина, 50 за този метал страния. Олвър. Мъдра? Ай? Какво? Овър. Направо пробваме да отворим първата. Коридорче. Дълго коридорче. Наклон са дълго. Добре.
Затварям вратата. Лъхо приятен смисъл. Сералното помещение или? Стефан Слав Стоян. Бах, мам, колко кенепа имат тия хора, бе. Бюджета е човек, не да те серат, какво искаш. Да, те са... Са стефански хора, какво ще кажа. Те са машини едновременно за оръжие и за война. Те е там, военновод. Да. Стефански хора. Военновод е... Връщаме се по обратния път. Тук знаем това. Да. Дали, дали! Що не го отвори? Наново. Шиба, но и да. А там не го пише, но. Така. Добре, да. Продължавам на то. А, реалът си продължавам? Да, цялото си продължа. Не бях ли тук нагоре, ако ми се лъжа? Не, зависи от това. Разки положава като и малата с това. Ак? Ак. Да. Мари. Кой има тук? Парката виждате едно кухненско помещение. Сега имаме много плотове. И шкафове някои, които са с разбити врати. Падали ножове. Хоцбо, връщаме се назад. Има ли нещо на тая врата нарисувано, да не отворим просто поредния кенер? Да, има... 14. Част от не, има такова, има нарисувани ножове. Това е стулва. Пробвам се да отворя. Вътре има няколко шкафа, наредени с точно по ъгълчето. Има прибори, авайс, и да се подръща с врачите, наредени са много тини пишони с прибори. Имаме време да търсим тук, е да теше. Може да бъдем един сърт, може да намерим нещо, евентуално, освен прибори. 27 сърч. 28. Една и... 30 кашона с ножове. Сега. 18 с велици. 63 с ложите подобни. И 31 с някакви смеси. Тя за кашиците ли? Всичко е направено от лед. Само посредство това си пацан. И? Може да купаме някакъв кашон. И къде ще го вземем този кашон? Ще го носиш на гръб, няма нищо куче. Веднага да анима и тая нова въже, да ти го умота около гърбината. Може ли го димиш някакво? Получава ти се. Ако искаш, кога ми се взема малко прибори за спомена? Знам ли тези от тия деца за походи? Да.
И реално имахте всичко да го запитам такива въпроси. Защото е Лара, но... Лара, къде си? Лара е мъртва, доколкото аз знам. Деца и как Рола е нов. Роли е нов, 65. Да, не може да е дайте. В момента, в който коседа и го е страх от един комар, се опитва да го предвидим, ако комар да е. Това е кухнята. Това е вратата. Не, просто ма дразнат. Това е вратата тук. Няма надписи. Изглежда, че от нея са подвижна, не? Просто е голяма. Какво се дава хора? Доста ще не е добре. Мириш. Цялото това помещение е пълно с храна. Чакай да бъде изядена своята кофе. Няма. Има и би много неща, най-различни човеки. Малко бели. Това са много, не? Много. Като се пробваш да го изпадиш, трябва да дърпаш с сила. Скраш. Направо тръгваме по горния коридор, тогава че. Изглежда бъдно вера. Не изглежда. Изглежда. Че изглежда, изглежда. Арка. Арка, да. Още едно ръво место. Над през арката и тук има още няколко такива шкафчета, като в тази стая да бъдем. Пак се пълни с ножове и ножици. Това правя с интересно. Има една врата. Врата. Като ме се да отворя. Някакъв вред да е това. Опа. Връщате се в залата с тегите и с трон. Ако видите в дясно. Първият гледахте надолу. И ти е за позавате. Да. Това тук кенет ли беше, бе? Не знам. Не, там не сме бъде. Ей, фаш кер, айде. О, отваря. Юри, колко тръмата, заранее ще две върти. Едно. Това е на то. Така също бяхме. Назад наш следващо. Тук не сме били. Да. Не ваме да отворим тая. Отивате в тази зала. Добре, връщам се към дълбърната. Добре. Али да? Някакъв коридорче. Да видите масите от залата за пистите. Това е врата тогава. Това е врата. Смърдиле така. Има друга врата просто. От дясно смърди така. Има 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 кабинки. И от ляво има още 1, 2, 3. Да, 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 да. Я се отваря там. Тогава видите да ставяте с масата, с армор полиш. Ту, ръвто обратно тогава. Да, врати горе. Ето. И в
отваряте я, вътре има един шкаф по средата. Срещу вас и по средата реално един малък шкаф. Отварям го и сърч за 24. В шкафа се намират всякакви кривки и такива планяци. Ще намираш 6. Малко може да се ги повече. И джинс корол в прецитейшн. Скоростно? Йеп. От друга страна се вижда тази врата. Надолу. Там бях. Ми тук бяхме. Да, просто. През кинета ли? Ми. Ами, надолу. Тук. Да. Това кое е? Това надолу е залата с... Назгоре. Бяхме, да. Тук където сте, това е залата с карта. Те е две врати. Тук където сте в момента, това е залата с карта. Те е две врати. Три, реално. Едната е заедно. О, правата да отвората. Тая горе е вдясно, за да се възава с трона. Тази горе е езотична. Добре, а това е план? Стали, я като отключи. Нека. 15, 8, 16, 17. 5 трона да върча и се отключва и 2. Има едно никой горче видите, което има окачени някакви по-интересни глави. Има някаква дивна, която е по дължината на целия коридор. А отгоре има нещо, което е прилича на зъб, но е по дължината на целия коридор. Пах! Ма! Йеп! Ще ги бъдам. Малко! Малко. Клас. А, трите врати. Правим опит да ги отворим и трите направо. След там, колко тях са отточени. Трите са отворени. Добре. Дълги коридори. Да, ми дай по най-къс. Да. Най-къс е. Да. Правим опит, отворим тая врата. Вижди, създава пръз, става пръз, двамите. Амори. Да. Правим опит да отворим тая. Да не го казвам всеки път. Само там, което не си казвам. Добре. То реално тогава никога да нас не отпадам на път. Не кажа, няма къде да видим на гляд. Оръжението. Армието. Ковачницата. Ковачницата. Странната зала. Столовата. Кухнята. И War Council. War Room. War Council. За Polishing Room. Maintenance Room, да. Нямат ли такова? Медик. Може и да има, да? Да, да, няма това. Така, се върче. Ясно. Въртим се в кръг. Надолу може да е изходим. А, да, да.
Да, врата, да, не сме отваряли да те не сте отвържени. Няма. Уху! Тук. Не, просто коридор. Който върви към... Някой се вижда... О, Рома. Ай, надолу. Бега с коридор. Е. Което върви към оръжейната. Да, че тук е много да върти и там горе. Това е арката, през която минахме. Тук е нагоре. А, тая е долу врата. Та е. Да. Та е отпорна. Пом се да отпорна. Това е празна. Тук се завъртаме в кран. Портрети на какво? Дворф. Броня, без броня, нещо. Дворфове и дворфовете са отново в началото и в края на другите си снимки на прачена душа. Сърч на тя двете. За 24 сърч. Правата да отворя тази врата. Трябваш да я отвори за малко и става почва. От север. Move away. Трябва да работа. Това е ще мнеш някакъв път. Ще да. Айде, два е ключа. Слежам, това е ще мнеш. Не чупя, че тяло се продаде. 14. Успя да е чупя. Влизате в помещение, където има път точно в средата. А пък в ляво и в дясно има легла. По едно на квадратиш. Всички ли са отледенени? Всички са отледната. Всички са отледени. Имат ли задължение? Ще се чуме нещо, какво е интересно. Или пак да скушва някакъв от това брат. Кой се чумам да сърчим, да? Два и четири сърчето. Се изпродам горе, ама. Трябва да се изпродам, цели губи контакт на това причина.
имам вече позитивно. Позитивно, черно. Да, супер черно. Сега може. Намериш три тиари и два монета. Монета е от търсенето му на абсолютно всички 20 леглата. Уха! Долната врата трябва малко да отворим. Да не се увлечем, че накрая ще мъхнем леглата навън. Ляво или ляво? Ляво. Опит за отваряне. Лъхка не сържим. Затваряме. И бягаме. Стебаре, как е тази сработа? Опит за отваряне на това. Значи, освен ако и тук не върху. Освен и стоян, тук ще се чувстват напало. Значи емблемата може да бъде следната. Вилица и нож. И една туалетна чиния. За туалетния. По принцип на повръщащия двор. А, тук е на повръщащия двор. Да. А, но не, но все пак за специално за... Специално за тях. Да, не знам, е по-добре. Това е стая... Чакай да кажа тренети! Това е стая пълна с разни полфинчета, има разни дървени неща. Зелени, разни билки има на рано надясно. Растения, полуледен. Knowledge Botanic ли първаш? От къде бе? Стига върча! Какво искаш? Хубички! Мои са полезни! Знам ли? Ми спи ги ще видим. Това не е Knowledge Nature. Не е Knowledge Botanic. Не си чумеш и Botanic. После си ще кажа. Какво ти не разпада се? На. Ще най-сполшен и път роба. Въпросът е, ще има ли място да ги взем? Колко са те, колко е... Роб, пръчка...
Знаеш какво? Махни от 40-те колбочки и тези празните, зато не само пълно, като те пълно. Това мисля, че би трябвало да освободи достатъчно място, за да вземем родните колбочки. 35 такова шишенто са махана. Да. Махаме. Не, ние махаме 35 джара. Да, махаме 35 джара. Това е джар. Да, са буркани. Да, но. О, я разпочвам, което. Чао, оставяме сам, оставя сам тон. Да, 5. 5 тон джара. И го оставяме. Да. И колко по-уша? 11. Куда се изласва тук? Your gypsy sense is tingling. Опет за отваря. Няма да се така да ни идеш на страна, че рогът такъв тази силно са почесли какво да фак. За gypsy sense ли? Да. Не знам. Рога е в група в момента. Знаете, това е сега. Върнали съм сигурно CS2 и CS2. CSGO го има. Отивам. Не харесва. Вече кой казва, че трябва, че харесва. Не, да е бургата това, а? Колко трупа мога да тя. Кво търси? Да, не, не, не. Але, не, не, не. Бургата, а? Какво успяваме да намерим? Не, не, врата. Врата. Е, врата е. Само да видим, че е по-лошно.
Майкъл, кога не бяхме на ръвътията? Айто не. Boss fight incoming! Да, малко тогава, но не е толкова време. Boss fighting incoming без такова, без да се знае, че това да... Явам си пропъртата на армора на оръжията. Ето от exploration, ако се взимаш experience, и може и да вземе, бе, кой знае. Не се знае, човече, да трудно. Може, може да искаме сайт, което направим. Да, бе. That's why it's called exploration. No. Yeah. Still a gypsy. Оп, джипси от тях на нива. Не, ще намира ли още нещо? Аз сега сме намирали... Намери търговец! Може да? Може да няма? Може да намира, знаеш? А, търговец, здрасти! На, зиме! И си помесвам търка. Да, избери си. А трябва перифайнен първо това. Трябва първо да ги айдентифайнен. Ето, трябва първо ще перифайнен, първо ще ги айдентифайнен. Носиш ги в храма на Хероне, остра да има някой достатъчно мугъш, който да ги перифайнен. Ами, кажи му. А, ти трябва да знаеш, ти си му преследовател. Да. Съм, покажи му го тук, къде е. Че аз нещо не го виждам. Вара, скролла в таун портала. Искаш ли да ти го покажа къде е? Възможно е, обаче после да, ще го ям. Да, сърте. Не, не е много сърте. Ти вече умря един път тъй. Първо мисията. Първо мисията, която... И малко ли Ивъл да строя? Ти не сме да строя, не целя ли? Ех, ти целя Ивъл някак го да строиш. В темпо може. Пуснахме един вампир. Да, не съм стай белега на стъпа. Ай, не знам. Е, боцна. А, боцна ли? И кой му се случва? Печо пидиц. Ааа! Кой да бе темпорер? Е, темпорер, не, като ми изчистиш. Не. Това е реч. И колко седмици сме са лутали вече? Ето го махнах със дадохме на колко стай врач. Да. Стаята лайка, там се изчистиха. Не си ме. Стаята на арканата, дриятката. Много неща се случва. Къде дигнахме и нея? Добре. Фарме? Директно. Без да гледаме нищо. Ако може. Не трябва да бъде. Аз това. Това е. Тая стая на бързичко да изключим на тъпани фарма Арак. На два, в които има някакви брони. Броните са за... Едната е за дворца, е другата е за нормален. Кои са броните? Броните... Страшно мора да било просто това... Не, аз съм да... Как съм мог това бе, за да задание? Е, няма. Аз да гледам банка.
Значи тази, която е dwarf size. Но как не изглежда? Breathbird. Тази, която е medium. Е half-breath. Демек, това са само чест, което не са по-усил. Да. Нито едно двете не мога да носа така или иначе. То за мога не помога, ама такива пеналтите ще имам, че... А, можем да? Разсъждаме. Half-plate е реално само честа на full-plate тест при това, да? И е... дава плюс... реално един нормален half-plate дава плюс 7 арма. Плюс 7 арма, 40% King Spell Failure. 20 feet of movement, 50 degree of failure. 30 pounds. И какво са направени, не мога да разбирам. Не, в смисъл метално или ледено не е? Да, така съм са, то поне... метално не е да го добереш. 20. За вече ли искаш? На борсата 20. На другата 23. Това е 26. Че завежда... Брест пред ще изглежда не трябва. Другата ще изглежда, че спомана, само не че после виждаш, че всъщност ти не е лесно. Не. Подборството е странно. Това борсът е стане на гръм. Half-plate, което е нормално. А, това е нейтрален. Та, колко правим? Ние ще вземаме два такива breastplate. Нейтралния half-plate, в принцип. Или по-двойно поле. Нямаме вече един леден. Какво беше това леден? Което е към първото? Предната част беше. Че да напомня фулплейт. Фулплейт е майка. Фулплейт леден, да? Не. Дворски бях. Не леден. За леда нещо. А, тя е малко. Често точно такъв на този ме фул ледър сет айс легингс за медиум към смол плейт легингс за медиум към смол плейт легингс за медиум. Малък парк, който някой да носи на митинг. Аз носа ледър. Medium to small. А, medium to small, не. Имах някой кор. Medium to small означава dwarf. Говоря за ръст, не за... дворпове няма. Ако има да дворпи. Имахте само велките, които реално е там. Това не всичко няма. Да, medium to small. На него ще се има малко легче. Може ли едно? Аз съм по-голяма вариант да се преправи за него, отколкото за вас. Защото там трябва да режеш материала. Деца, към он да му нахлузим едната броня. Се изнасяме. Друг е въпрос. Какво правите с това? Може да върши. Благодаря. Правиш ефект за него, само че излишният материал, който е повече, ти го формиш като някакви яшипове или формиш там. И какво може да носи като халфен драгъншама?
Защото ако не може да носи нито едно от двете. Не може да носи нито едно от двете, а това не ми стане. Да, ще да знаете, че сила не може да си. Значи, че не може да си. Може да очеркате. Лайчи ми ги омарвам. Значи ги отопсвам. Да някак си ледере ще стане. Брест плейта може да ще си бъдем. Брест плейта се бъде видим. Вето теоретично сласа. Мъртвим да сласа. Еми, къде ще иначе? Теоретично е теоретично. Имам пара да го пооблечем малко. Аз ще го съблечем после да търговем, да. Това е оферта, сме съвзем с тим място. Да. Да спестяваш място. Не, не е много броня теоретична. Той имаш ли броня изобщо? Да не беше ли само с дрекс? Това няма броня. Двата лоу персонажа с това ще се набият, след като се даде нещо на някой да го вземе. А ти ако се пробваш да бъдеш лоу, трети съм. Каже вече, че изобщо не си лоу. Може да си бил някакъв лоу. Екскурсейдър, има ли такова нещо? Продължение. Късо вече че съм създател много страйко, който не се е лоу. Може да се пиши като наш, че ти не е трудно да пиши. Ако си ги толкова си си това да бъдеш така. Сега. Велкото. Това трябва ще гледа не се да има едно. Но кой са ти е? Има change shirt of speed. Хепни ми метра в шилд. Това ме интересу към язък, какво не съм обрен, че не е. Ще пресни. Ще. Мене ме интересу към язък, по положение, че ни го бяха колко не ще бъде. Това не е значение. Също не знам с цъпчиката. Сетих се как да направим. Проблемът е, че какво ще направим. Това да бъде ми да ще правят. Това е специално. Седем от армар, едно от сайз, две от начин от армар. Сега! Сега алаймата на характерите си промен. И обиятли ще бъде ли нова. Ема пък характер комент е хубаво да се споменава, защото да не влияят на характер. Мен това не му бърка, защото аз съм секьюрити по дефолт. Ще не играя с тежава и с това, което често не мога да играя. Не отива да играя до персонажа едно плотно. Чакайте си, фак! Но и би не е това да трябва да е.
Така е. Аз от моите турби... Моите труби вара пласка алкимист фая. И всички скролове, които имам, и ги тъпча в големия отсек на куивър, който по принцип побира 6 лък. Реално в момента има 2 лък. Да се опроме фурнал. Айде, си бим към шикълта, окей. Въобще, ако не искаш да вземаш от армора. Не. Да, да го вземаш от армора. Не, един метрален, един леден. Къста. Пука ли ти кога стана с обитателите? Няма ги. По-добре да намерим някаква цивилизация. И да ми е интересно, what can I do about it? Го размръзва, може. Fireballing, ако искаш. Шлетът. Ще да го дадат. Факт. За които са обработвали метал и айс едновременно. Толкова колкото и за... Толкова колкото и за елки, които са правили съркавици. Коментара ми се остави. Get the fuck out of Dodge. Не, не да се оправим към изтратуна. Второ ниво това нищо няма. Поне не сме намерили. Ще питиш мен. Вие сте вътре. Жаро, казвам, не съм видял. Това също не е. Добре, нека да оттам това комисто да. Трябва да имаме такъв блок. Много бързо. Най-вероятно каквото и леко, ти да е много да. Освен кът. Е, къде си го има? Е, къде си и къде си го има? Както вчера ли е? Ето е някакво лесър да идти. Ето е да идти. Не, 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 не,
там е това. А, да. Там не трябва да бъде. Що бе? Там не трябва да. Това там е това. Това има там. Не. Но се покажа. Да. А, померан. Разполи са. Но. Ама. Една кнопка вече. Споташ. Арбо. Арбо. Не знам. Арбо. Това ще се повъртим 10 на минути, докато намерим това. Чакай, моя пълна ръка бяхме вече. Да. Той не знае, а там не знае. Дай обратно към армор. Намерим път. Туалетната. Тронната зала. Да, бяхме. Тъжно или не, по-говора си казва истината. You suck at remembering things. Не, тук е... Орган е дошната. Колко полето може да се излезе сега с крова в тамко там? Не. Кажа му малко на шибалното. И да предвам квеста, който трябва да пържим игла. Няма да стане. И да предваш квеста, който ще се върне чекотно. Да, не се знае колко време ще му отнем. Предпочитам да си свърша сега работа. Добре, обвисли не сме на тука. Добре, като си толкова отворен, бамери, че пъча. Нека да се върнем първо в арморите. Добре, на къде живееш? Направо, нагоре. Какъв кем е това област, не? Надолу. Кое е надолу? През... Което е скъп ментал геймшоп? Пръста? Да. Тропа е му. Надолу. Да, но то... Белът с тропа е рума, да? Да. О, рума. Но то... Да, надолу. Да. О, е армор. Да, армор. Ай са, но там. Долу и вляво. Долу и вляво, да. Да, долу и вляво. Да. Къв? Дай ми го. Да. Во. Упс. Пуснай след. Имято. Так, потрава вече. Намерихме. Отдолу и пиш. Да, бе страна. Ай, гонито ми, че трябва в салон да кажа. Не прави, не прави.
Книжата е в книга. Ако добре помня, тук някъде беше братът образа на клерик тук, с Тоби Брух. Добре беше. Ся! Оф, стеляне, тъмо се бях подготвил да си почина малко. Ти зачи намери изхода. Доктор тъжно. Знаеш как се луташ хаотично? Не. Вкъде го намера след 20 на 30 минути? Гледаме колко се почина. Добре? Излизате обратно пред кипа. Тръгваме по посока. Watch Tower, как междувременно спотили съм, дали някой ми се е появил да ни каже здрасти. Спота ми е 14, лисъна ми е 20. Вече е малко по-топло. Е, в сравнение с вътре. Това е вътре. По-вътре. Ние нали сме излезнали от това? Да, и си вътре в underground мяско. Да, но не беше казал, че вътре кипа е малко по-студен от вънка в глечера. От вънка на глечера. Най-от вънка. Вътре се през портала. Е студен. Но все ви е студено. Стил окей да режи са. Тук вътре в Underground е студено с тия дърви. На прага на това да е търпимо. Устра живата кула и пантия сгради да бяхме видели. Гледайте се, като ви гледате. Срещу вас няма нищо. Срещу вас е долна част на реда. Пошли? Докато уморим достатъчно, че да дигам палатката. Каквото се говориш? Направо, където е долна част на реда, можете да видите наляво. Наляво се вижда по-надалече, че езерото следователно наистина се завършва. Има отсек между езерото и между високия лед, който може да се върши.